тук пред нас има един, ма не мога да разбера къде. Ако искаш мини от другата страна да мога да ме покриваш. Убийци, убийци! Не бях сигурен, не бях сигурен. Еми да, че не си Роб често. Роб, убед ли си, е? Давай, убих двама, давай. Не знам. Сега ще се провиса. Обед! Долу са взели са бомбата, не може.